A few moments later. Это сюда летит, Глеб. 2000 years later. I'm a pimp, hold ballin', thought the tippin' back games. I'm a pimp, hold ballin', thought the tippin' back games. I'm a pimp, hold ballin', thought the tippin' back games. Slowly get that tempo, just up and get the time, make it shine. I'm a nigga, get it such a shit, make it quick. I'm a nigga, yeah, I'm in the floor. Bang, bro, I'm a go, get some niggas that I know. Left it fucking to the wall, not the bomb. Има. Дай. Добре. Това се прави сега специално за хората, които ще гледат видеото. Ще ви разкажа малко част от деня как мина. Разбира се, започнем да работим по къщичките, както виждате. Тази къщичка в ляво, като е така по-тъмната, тя е супер старата къщичка на Флюк. Реално лабрадора, което е между лабрадор и голден ретривър. Това е Рая. Тя е сибирски маламут, хъска. Това е една от къщичките, които започнахме с майка. Разбира се, те са две еднакви, третата е малко по-широка. Бяха три еднакви, но реално Рая е по-така обемисто куче, по-широка, тя с нея трябваше да започнем нова, а именно ето е къща, която в момента показвам. Също така свърших малка част от отгоре, където са двете прозорчета, намазах ги, пълних ги с монтажна пяна, не че съм много добър в строителството, супер много детайли минаха от там. Преодолях страха си от това да съм нависоко на стълбата реално, защото качвах с стъпало по стъпало, буквално нямаше ми доста време всяко едно качване и слизане. Сега тук в по-близък план да го покажа. Вече след като изрязах монтажната пяна, горе-долу мисля, че не съм си оставил ръцете. Това е Виктор, кучето, което реално осиновихме на прибиране, ако не се лъжа, от Раднево. От Раднево го прибрахме. Така изглежда къщиката отвътре. Майка реално се постарала ужасно много. Това, което в момента ще ви покажа е Фиата. Това е черния Фиат. Реално след катастрофата, тук където ме ударих от дясната страна, пасажирската страна, изместиха ма, качих два тротуара, един стълб и така нататък. Беше много интересно. И до някъде въобще не беше интересно. За хората, които се ме питат, може ли да го покажеш, така нататък. Ако искате долу в коментарите, пишете дали искате да го реставрираме, дали го запалим, да ви покажа видеа как постепенно и почвам да го възстановявам. Когато успея да събера някакви минимални средства, за да мога да започна самия проект да го правим. Иначе пали, върви, идеално всичко си му е наред. Просто има проблеми с това, което видяхте длъбното. Капака е зашкурени, трябва да са китоса, да са боядиса, друг е калника, нали, за донор го взимах. Въобще корите трябва да се сложат, защото в момента нито кори има, нито нищо. Наскоро го палих, нали, изкарах го, за да може да премести част от нещата и бокуците из двора. Запали от враз, чатмак, една година ни беше пален, въпреки че изглежда в пократително състояние. 4 години ми служи вярно. Време е за малко за кафенци. Не снимах там, защото реално съм сложил колонката, съм пуснал музика от YouTube и от компютъра вътре. Време е за кафенци, една вафличков борец и един сандвич, защото няма как. Тук нататък започваме да ви правя влоговите по този начин. Дойде време и да изпратим карта, която по-рано видяхте, която обслужвам реално, да я пратим по аконт на момчето. Не мога би в тези неща да обяснявам. Пратихме картата, погледахме, че момче, за което правих компютър специално за Плевен, просто не си е потърсил компютъра, съобщиха ми, буквално се почувствах много кофти, защото отделих ужасно много време, подновихме картата и сега е време да се прибираме да нахраним догитата. Само да не е много кринджево, накратко. Прибрахме се, подавихме картата, сгубихме вече къщичките, както виждате. Съответно, двете къщи са еднакъв тип. С дюшечета вътре служихме с майка. Вече там по-натълно нямаше как да заснема. Кучетата вече се хранят, супер доволни са. Виктор, както винаги се тъпчи, изяжда абсолютно всичко и после го повръща. I'm a pimp, hold ballin', thought the tippin' back games.
I'm a pimp, hold the ball and start the tipping back games. I'm a pimp, hold the ball and start the tipping back games. Slowly get that tempo, just enough to keep you in the tight. Време е да сготвим частта, в която батко ви да ви покаже как не се цапа. Всичко трябва да ви подготвено и наредено. Задължително. Майка сега, както винаги, отзаде трябва да се услови, че това въобще не е така и не се прави по този начин. Но... Да, знам, че маслото замериса. Нали трябва да заснема част от видеото, иначе не става. Нямам оператор. ДМС парички за оператор, моля. Много е студия навънка, ама трябва да се развиваме, не става. Сега поне хората няма да мислят, че съм луд. От тук нататък каналът ще се развива по този начин. Нямам хубава стабилизация и басвам майката. Живи и здрави, само напред. Не може да фокусираме даже знака. Чайте я пробваме. Да, не може да фокусираме знака. Смятай докато се движим. Без значение. Ще гледате 144p качество. Продължаваме от тук нататък. Видеята ще са за сметка на тези, които ме гледат непременно. Ще помага на абсолютно всеки. И какво беше? Ако не правиш на някой друг живота по-добър или не му правиш деня, значи си губиш времето. Точно и това ме мотивира да продължавам да работя. Въпреки че нямам гледаемост, да правя това, което обичам и за колкото се може по-дълго, разбира се. Сега отиваме да грайндим в залата. Стоим пред дъртия, да му занесем зарядно за телефона и храна, която готвих отделя, нали, вие ще видите в видеото. След това се прибираме, оправяме се, отиваме да занесем на жената храна. Меним му слуша главата, все пак съм луд. Зареждаме колата и заминаваме, ще изненадаме, тя няма да очаква. И така, после се прибираме, обработваме видеото, гледайте видеото и пия. Благодаря на всички, които ме подкрепите за YouTube канала. Ще продължавам да се развивам, да показвам нови неща. И правим чаленджа, който е Accepted 3 до 4 месеца. Каква промяна ще имам в сравнение от днес, ден първи. Не успях да стана на време въобще. Трябва да стана в 9 и нещо. Разбира се, станах в 11. Но имаме напредък. Чух си алармата. За хората, които ме познават, това за мен е много трудно да случи, защото аз съм си нормален. Някакви 50-100 метра, може би. И отиваме в залата. Както казах, отивам при дъртия. Скоро може да не виждам къде хода. Сега жената ми пише, ядосва ми се, че няма да извънна докато вървя към залата с слуша музика. Но после ще се зарадва, като отида да се замъкна до зарата, така че фията какво беше? Купи си фият да таят. Винаги ме е карал от точка А до точка Б, какво мога да искам повече от машината. Идиота устойчиво и ефтина поддръжка. Имаше къща, всеки път като ходя към залата, бутнаха за ограничено време. И буквално абсолютно целият квартал тук ще ви покажа. Ще ви правя мини влогове, да ви показвам, нали, града от другата част и ще ви разказвам за моите спомени. Надявам се да ви харесва. Отново се включихме, без да иска ще си изтърва телефона на мен. Почти съм до залата. Това е най-хубавото, че залата е до 12. Ще си приключа част от видеята и направя другите неща. Имам възможност да отида потренирам малко време за мен, което не бях правил доста дълго време, заради ограничения бюджет програма с покрива. Някои от вас знаят.
време да отидем да занесем нещата на дъртя. Приключихме залата. Не знам колко хубаво се чувам в момента. Въобще май не се чувам добре. Приключихме залата и отиваме да занесем на дъртя нещата. След това взимаме другата част от храната. Отиваме заради фията. Ще ви покажа. И отиваме да закараме на жената храна и след това се прибираме. Сега някой знае какво ще напише долу в коментарите. Ако има време и затова ще има време. Влезнах като призрак, дядката въобще е откъртил, даже и не обръща внимание, че съм влезнал. Да, набързо. Дядката... помежду чайте момент. Да, това са баба и дядо. Леле, някъде май е взима ли, не знам. Леле, мама ли, не знам. Ще ви обясня в подробности. Сега го събуда. Сега ще ми тегля на майна задължително, но си го обичам. Само да ви кажа, че тук в този блок има ужасно много спомени. Мога да ви покажа стари снимки. Как е било и сега как е. Дядката не вярваше, че ще доживее да види асфалт. Реално целият този път е така. Беше в дупки. И поне по 5 пъти захапва земята, особено колело с помощни колела. Да, карал съм колело с помощни колела. По-късно се научих и реално има хубав асфалт. Дядката вика, поне доживях да видя това нещо. Тук дигнаха един нов блок и тук стана ужас. От коли пренасели са, направиха денонощен магазин. Трябва да видя само от архива да ви покажа снимките. Сега тръгваме към вкъщи. Отиваме да вземем храната, зареждам колата и заминавам. След като се върнем от Стара Загора, сядам да обработя това видео и част от другите неща, които съм обещал. И тези дни започвам да оправям част от видеокарти, които много голяма част от хората ми гласуваха доверие, но физически не бях подготвен за много неща, случиха се много премеждия и се радвам за търпението на всички. Обещавам, че ще бъде възнаградено и по някакъв начин да върна жеста. Като, разбира се, материалите най-вероятно, ако имам физическата и финансовата възможност, да бъдат от мен. Така ще компенсирам за дългият етап на ремонт. Ето е Рая. Радва се на новата къщичка. Ето го Дрислю Виктор, Вики и дядо Флюк. Миля. Спинка на топло. Всички са си в къщичките. Кажи, Марая! Ай, ще носим на какъде си храна. Защото батко ти ни го свърта на едно място. Натоварихме обаче колата, е ужасно мръсна и всичко това е замръзнало. Как бичи тук на видеото. Гледай какво става, Джомо. Че да ми долу под капака. Дали всичко е наред? Горе-долу. Бия. Щом имаме ток на акумулатора, всичко е наред. Ще запалим, за да живим. За хората, дето му базикаха на лайфа. Дали ще запалим от първия път? Да. Чакай. Ненормална работа, какво ви кажа. Няма просто какво да се коментира. Лампички. Оли! Да, това е когато карате просто Fiat Cabrio. Задължително, две лампички е тук. Тук крушчици, октопода. Сега да пуснем турбо режима. Имал съм листовът. Каре, това добавя 5 конски сили. Добре, да освободим от скорост, да дигнем ръчната, която е замръзнала. Това за последен път ще видите Фиата толкова пълен резервуара му. Да, не съм го чистил скоро, всичко е прашасало. Да, и запали. Сега, следващия проблем е, батко ви трябва да подава газ постоянно, защото няма как да стане иначе. Ще сгаснем. Защото няма време, докато позагрее малко, кружките играят народни танци, но това е напълно нормално. Трябва да стържим. Супер! Ни подадохме газ. Това ми харесва поне. Винаги, никога не ме е предавал човек, винаги е от раз. Аз съм в тъмното. Съм в тъмното. Светнах си лампата. Част от нещата, Limited Edition, радиото, едната колонка се издъни, това ми е зоопарка, там също има, тук пак има. И сега това трябва да се шкури скоро, да се приблади се, да се направи, това да се изпере и трябва да погледнем дали имаме с какво да изтържим, предполагам, че имаме.
Или ще пуснем просто вентилацията, за да може да отворим, да видим какво има навън. Не знам вече какво говоря. Ала сета, че стана твърде дълго това. Ала то вече се вижда от този джам, бе. Че прехвърлихме и на гъщица, ама трябва да заредим. Още малко, да стопли и потегляме. Си пуснем музика. Само да кажа, когато пънцото ми има по-хубави фарове от половината хора. Ама няма значение. Чакай, че съзъм сега високото тук да Стара Загора. Да, това са... Когато всичко пред мен е ден бат, кой въобще даже не ме интересуват мъгли или каквото и да е. Пред мен става ден, свалям самолети. Ай, че да не направя някоя биля, че карам. Треба biti mnogo jak